Не започва да снима другата част от публиката. Играчите са и супер безинтересни. Това да ви е интересното. Това футбол ли е, драги зрители? Пускаме топката, накрая ще я спукаме. Супер дезориентирани действия. Автогол! Можеше. Бурни овации от публиката. Никаква бира за тебе преди мач вече. Сашо, другата посока, другата. На финият оранжевите. Отбора на Волф. Отбора на Волф играе срещу отбора на Скрилебече. Густо майна. Те играят с такива лиляви екипи по сватби, особено. Ма и нема братовръзките. Си Кламен цвет. Да не бада. Не. Гарчиме там, 20 евро. Слаба игра. Трима за в момента се опитат да се сбият. Сашо нищо не играе, звездата на отбора, както винаги Звезделин. Нищо не играе. Звезделина, пак нищо не играе. На Алекс следващия път да му се дава бира преди мач. Преди мач бира, жени и наркотици не. Няма една бира и ще го момента. Не знам, че колко бири хубавете. Всичко върнат се след бирата преди. И мира